Много ви благодаря. Господин Йотов, заповядайте да кажете няколко думи. Здравейте на всички! Изказванията станаха много. Благодаря на гостите, които почетоха в този малък наш празник. Наистина, в началото на зимата Диана, всъщност и Лиляна, нашата библиотека, се вади господиното нещо да направи. Ами тук викам, мога да се правят доста неща и потвърдих идеята за стадиона да носи името на Бачо Митя или всички, както си го знаехме, Бати Митко. Той отдаде целия си живот на този стадион. С тази прекрасна жена. Възрастта не пожари никого от тях. Много хора от тук, които бяха по тези терени, вече ги няма. Но ние никога няма да забравим онова, което сътвориха. Съжалявам, че го няма кичето, доена на българския футбол, в смисъл в по-малък мащаб на Минчо Минчев, който тези дни ще прави 90 годишна и трябва по някакъв начин да го подтачим. И важно, че тази идея се реализира. Тръгнахме от общината. Аз първо отидох при господин Линков. Той беше много отзивчив. При госпожа Александрова. После мина всичко това при сесия. Това не е някакво спонтанно решение, което е минало така само. Но благодарение на общинското ръководство в Пазарджик всичко това е вече осъществено. И аз така си мечтая един ден, потвърдих преди малко и на самия внук Димитър Йонов, Митко, от тук нататък като година, сгоре сме с Васко, Исо също ще помага и в общината, тук да стане един ежегоден юношески турнир. Потвърди го господин Линков, той беше и каза още тогава, аз виждах господин Линков, че няма да има никакви проблеми. Така че днес милянчини доказаха едно, че имат своя памет и почетоха един достоен живот. Достойна памет на един голям човек. Благодаря на Васко и на неговия екип от млади хора, които направиха тези чудеса. Защото ние по-възрастни бяхме до някъде, спряхме и те наистина доказаха, че могат много неща. И той преди малко каза нещо много важно. Младите, така да направим, че отново да ги върнем към стадионите, защото спорт е здраве. Още веднъж благодаря за присъствието. Госпожо Кочакова, трогна се. Искам да дам думата на едно момче, което също много помага за отбора. С финансова гледна точка закупи някои материали за поливна система. Стоячо, заповядай. Очаквах да ме извикат и се чувствам доста развълнуван. Няма как да не съм, когато винаги съм в моето село и тук всичките ми спомени са минали. Имам толкова приятели, всички се познавам. Ще бъда по-кратък, защото всичко, което казаха преди мен, беше изключително красиво и хубаво. Винаги, когато се събираме по толкова хубави поводи, не малки, това са изключителни моменти и за футболния отбор. Искам да пожелая успешен футболен сезон, без контузии, много успехи и само по хубави поводи да се събираме. И в тази връзка нося няколко подаръка за футболния отбор, за стадиона, като знак на уважение. Сега ще представя. Благодаря. Искам също да благодаря. При мен няма политически намеси. Искам да благодаря и на господин Румен Димитров, който предоставя всяка година валяк, пролет и есен. И в момента изпрати тия. Те са 3 топки, те са на служил трофей. Благодаря ми на него. Първият подарък от мен за вас е доста специален за всички спорта и футболния отбор. Имам честта да познавам един човек, който е много голяма личност за българския спорт. Той се казва Димитър Пенев и специално за вас е надписал с пожелание автограф да си оставите в стадиона тази топка за нашето село и за нашия отбор. За втория подарък искам да извикам при мен Митко Йонов,
за да го връча на него, защото е доста тематично. Това е една купа с послание от мен за всички вас. За повече успехи, да ви напомня, че заедно изплатени може да се постигне всичко за футбола, за спорта и в живота. Заповядайте. Няма да отнемам повече време. Благодаря и на Васко, благодаря на всички, благодаря на господин Кмета, благодаря на Таня, благодаря на всички мои приятели и познати, че ми давате това време и успешен футболен сезон. Отделяй повече време да се превърши. Аз ще надам думата на господин, който също помага на отбора. Господин Борис Димитров, заповядайте. Не обичам да взимам думата. Вие дадаха без да съм искал. Така, първо искам да пожелая здраве, успешен сезон. Пожелавам да има повече хора като тебе, които да спотяват младите, да ги карат да се връщат тук на терени. Съответно, според това колко хора има на терена, да има 10 пъти повече отвънка. Защото преди са казвали в село Мирянци, че искат да играят само местни, защото като губи отбора, ще плачат за децата си, а като печели ще се радват за децата си. Не за чужди, за съжаление. В днешно време не мога да се намерим достатъчно местни, но пак продължаваме да бъдем един от отборите, където повечето футболисти са местни. Така че пожелавам здраве, късмет и все така да бъдем добри във футбола. Някой, ако иска да каже някои думи, моля да заповяда, а ако няма, заповядайте една лека почерпка и пак казвам, след футболната... Благодаря, Пава Мичи, иска да каже нещо. Искам да благодаря на всички, че не сте го забравили. С добро сте го запомнили. Бог да го прости. Той беше най-добрият треньор за мен в окръга. Винаги отиват на мач, връща се, бих ми жено, бих ми днеска. Искам само още нещо да кажа, защото направих една статистика в цяла България и се оказа, че сме единственият отбор, който е в А областна група и никога не е изпадал. Да, от тази група. От тази група, говорим, не за по-високо и повече нямаме сили за други. Ще заповяда някой, ако не заповядайте всичките, една лека почерпка и пак казвам, след футболната среща 7:30 на центъра. Благодаря на всички, които присъстваха. Thank you.